Дуа, разтърсваща сърцата. Бисмилlah, алхамдулилlah, вассалату вассаламу аля расулилlah ва ба'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Уважаеми братя и сестри, днес ще ви разкажа една история, свързана с най-великия пейгамбер Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, един от най-великите му сподвижници и един раб на Аллах азза ва джал. Веднъж Умар ибн ал-Хаттаб радиаллаху анху, втория халиф на мюсюлманите след Абу Бакр радиаллаху анху, влезнал в джамията на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям след неговата смърт и вървейки в джамията, в дженнетската градина до гроба на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, видял един бедуинец, който вдигнал ръце, свел глава, с плачещи очи и треперещ глас, правил следната дуа: О Аллах, о Господарю мой, това е Твоят любимец. Аз съм Твоят раб, а шейтанът е Твоят враг. Ако Ти опростиш, Господарю мой, моите грехове, ако Ти се смилиш над мен и ме опростиш, о Господару мой, Твоят любимец ще се зарадва, Твоят раб ще спечели, а Твоят враг ще се натъжи. Но ако Ти не ми опростиш греховете, о Аллах, тогава Твоят любим пейгамбер, Твоят любимец ще се натъжи, Твоят враг ще се радва и ще ликува, а Твоят раб ще бъде погубен. О Аллах, Ти си най-щедрия, Ти си прещедрия. О Аллах, Ти си превелик от това да направиш така, че Твоят любимец да бъде тъжен и да зарадваш Твоя враг и да погубиш Твоя раб. О Аллах, наистина големците от арабите, когато умираха, до техните гробове водеха техните роби и там ги освобождаваха. О Аллах, аз съм застанал до гроба на най-великия от хората, които си създал, Твой любимец Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям. О Аллах, моля Те, опрости греховете ми и ме предпази от джехенемския огън в отвъдното. Тогава Умар ибн ал-Хаттаб с дигнати ръце, слушайки тази дуа на този бедуинец, казал: Я Рабби, о Господарю мой, и аз Те моля със същата дуа, с която Те моли този бедуинец. Опрости и моите грехове и ме предпази от джехенемския огън. И до такава степен Умар ибн ал-Хаттаб радиаллаху анху молил с тази дуа Аллах азза ва джал и се разчувствал, че се изпълнили очите му с сълзи, които напоили неговото лице и брадата му. О Господарю наш, молим Те с дуата на този Твой раб, молим Те да зарадваш сърцата ни, да зарадваш Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, да унижиш врага Ти и врага ни шейтана и да спасиш нашите души грешни във всеки един момент от нашето ежедневие, още повече с приближаването на 10-те дни от месец Зулхидж. Смили се над нас, о Господарю наш, опрости греховете ни и ни предпази от джехенемския огън. Амин. Ва саллаллаху ва саллим аля расулина Мухаммед.